Темите за свободата и съзерцанието през различния поглед на творческия тандем присъстват в повечето от общо 40-те картини. Формите и цветовете на облаците, които рисува Калина, отвеждат към онези моменти на съзерцание, които човек се чувства свободен. Това са едни моменти, в които човек все по-трудно успява да усети в това набързано ежедневие, съвременното, в което ние живеем. И чрез самия процес на рисуване аз се сетих и за себе си да усещам, да остана сама с себе си, да имам това време да мечтая. Това усещане на самите картини, което се надявам, че те носят. Картините на Юли пък могат да се разделят в две серии. Дългото пътешествие, където в центъра е художника и значимостта, която придава на собствените си занимания, и работата с големите цветни петна, озаглавена "Реалността е загадка". Общо взето хората с гръб, човек гледа към нещо, което го поразява с някаква визуална сила, но всъщност това е той, вижда онова, което се случва в него. Тези цветни петна са като едно огледало, в което се отразява. Макар че Калина и Юрий не са от Велико Търново, без колебание се спират на старата столица, за да покажат своите творби. За съжаление, епидемиологичната обстановка не позволява да се срещнат с други художници, но картините им достигат до тях. След старата столица творбите ще бъдат изложени и в художествената галерия в Плевен.